как две съдби се сливат и стават една. Къде се събират внезапно и как се делят? По улици различни вървим днес с теб. На ъгъла ще се намерим, ще тръгнем напред. И всичко за миг ще се промени. Ще имаме цял свят за нас неповторим. Къде до кога, не знае това, следата ни ще една, до ъгъла или до край на света. Някога съм миг се оглеждам назад. Опитвам се своите спомени да подредя. Разделям се с някои ненужни от тях. А другите искам със себе си да отнеса. Къде до кога, не знае това, следата ни ще една, до ъгъла или до край на света. Къде до кога, не знае това, съдбата ни ще една, до ъгъла или до край на света. Ах, леле, добре, че отвори очи. Аз си помисля, че са убили кой на Русева, макар и на видеоклипи. Викам, това не мога да преживееме. Само ще ви кажа, че винаги става много опасно, когато кой на Русева е на гости тук влиза в студиото. Аз доброволно ще се предам пред нейния си някой обстрел. Видяхте за какъв екшен герой става въпрос. И ще се опитам да разбера какво е да снимаш филмово видео в клип за песен, да влезеш кожата на спецполицай. Кой на здрасти. Здравей. Госпожа Русева. Добро утро на всички. Госпожа Русева, носи опасна. Ами, екшен героиня. Еми, роля. Ама за първи път ли играш такава роля? Ами толкова плътна... Да, и толкова време с пистолети в ръце. Да, не такава, абсолютно. Да. Ти си убийца. Да. Както Стефан Разложки каза, нашия оръженик каза, абе ти сигурна ли си, че не си стреляла преди това? Чуто? Ми вих, не знам, не съм, ама добре ми, така добре ми. Често съм сънувала, че стрелям по хора. Не, добре ми се получи, заиграх се. Браво, много приятно. Да кажем на хората, които не са разбрали, че това е поредният ви проект от проекта Пеещи артисти на Игор Марковски и това ви е дуета с Миро, трето парче. Да. Значи първото кога беше? 2019. Откъде да знам? Добре, второто беше след това и да. Сега имаме трето, Съдби се казва. Да, което малко се забави поради COVID идиотщини. Разкажи наистина сега, разкажи за клипа, разкажи за сюжета, какво е да работиш с Миро за пореден път, вече го прави. Няма какво си кривим душите. Миро е този, който изнася песните. Аз просто присъствам много приятно. Аз мисля, че на мен ми доставя по-голямо удоволствие да снимам клиповете към песните. Да, ти си актриса, искаш да си го да, изиграеш. Да, много ми е приятно да снимам. Особено с Васил Стефанов и Стефи Николова. Просто ми е жестоко удоволствие Поздрави, да работя с тях. Те са великолепни и двамата. Да, сега за последния клип с Стефи имахме такива... О, дай да направим сега това! А като някакви деца бяхме. Mm-hmm. И с Васко много добре се сработваме и
така направихме този чудесен клип. Аз много се радвам. Историята, нали, на Игор Марковски, негов е сценария. Да, негов е сценария. Ти да бъдеш тази потърпевша жена, която убиват мъжа й. Пенко Господинов играе. О, да, с Пенко Господинов много добре се партнира. Оде на Пенко, той ти играе мъжа, него го убива. Да. Шопов, господин Шопов. Господин Шопов му вижда сметката. И ти отиваш да се саморазправиш. Тоест, това е темата за отмъщението. Така? Точно така, да. И добре, това изглежда много сложно за снето, шегата страна, защото музикалните клипове обикновено са по... Как да кажа? Еми, Игор така ги мисли. Това си като цяло, като цял филм. Господин Марковски му казва на това филм. Еба, той е филм. Браво, господин Марковски. Радвам се, че е така. Ние докато снимаме, аз си казвам, господи, защо снимаме само клип? Не може ли наистина това да е един филм и тук да се разпиштолим жестоко? Еми, това ти е заявка вече за бъдеща екшен героина, ще правиш. Еми, ще видим. Но, слава Богу, добре, че Миро пее. Да, да, да. Че иначе ние другите не знам. Не, Миро винаги пее. Сега, като пътувах насам, слушах Камелия Тодорова с нейната песен Таксито. Просто къде съм тръгнала, не знам. Ти са не си певица, моля, не, не може да се мериш с Камелия Тодорова. Не мога, но просто харесвам, когато някой може да го прави добре. И аз не знам Миро как се съгласи да правим тези дуети. Аз експериментирам, за мен това е удоволствие. Скок в нещо различно, ново. Той как се съгласи, нямам идея. Е, той човек вече му е сетък. Не, не, той е жесток. Да, да. Ако не, той тези песни нямаше да изглеждат по този начин, нямаше да звучат по този начин. Факт, поздрави на Миро. Щяхме да се радвам, ако е тук в студиото. Аз също ще да се радвам, но заете човек. Ангажиране. Кажи за клипа сега все пак да какво ти беше, не знам, най-трудно ли, най-интересно? Какво трябваше, как трябваше да се подготвиш за тази роля в клип? Няма трудно, има работа, която трябва да се свърши. Дай, какво, например? Аз скачам в това, казах ти с двамата режисьори на клипа, ние просто си играхме през цялото време. Толкова бяхме... Аз бях като някакво дете, което са го пуснали, дали съм го два пистолета в ръцете и съм казали действай. Па, па, па. Да. А ходили на тренировки по стрелба? Е, с Стефан... Разложки? Да, работихме по това, но в деня на снимките. Аха, не е било в... Не, не, нямаше предварителна подготовка. Просто тези неща, те пистолетите просто залепнаха за ръцете ми. А за един ден ли заснехте целият този клип, наистина? Моля? За един ден ли заснехте клипа? Да. За един ден? Да. Всичките тези сцени, локации, промени? Да, всичко. Браво. Не, чакай, лъжа. Жестоко, жестоко. Аз предполагам... За два дни, извинявай, извинявай. Да, защото викам за един ден много... Е, обърках се, де, за добре, два дни. Хубаво. Да. Сега, на музикалното, пожелавам успех на парчето, ще го слушаме, разбира се, съдби и ще го гледаме. Сега, ще ни изненадаш ли, то стана ясно, но не знаем подробности. Ти си записала самостоятелна песен. Вече Миро го няма да ти... помогу. Няма го, Миро. Сама ще бъдеш. Ужас. Пред микрофон. Искам да ти кажа, че без Миро нещата не са същи. Как звучат нещата? Ами, доста е стресиращо, защото трябва да се разчита само на... Аз, в крайна сметка, съм актриса и аз текста някакси... Аз не го изпявам, според мен. Аз го изговарям, аз го осмислям, не знам... преживявам го, изживявам го, но не и много съм далеч от изпяване на тези неща. Но пък песента на Биляна е жестока и музиката и текста са нейни. Защо се казва песента? Да, защо се казва и аз не можах. Някакси чух е тази песен няколко пъти и казах, не, това искам да го изпея. Силно казвам изпея, но искам някакси този текст да го изговоря. Искам тази музика. И така случи се. Много ми беше тегло в студиото. Дълго те там казват, това ще го оправим. Как така ще го оправим? Дай да го запишем пак. Нека не, имаме тук компютри. Не, имаме тук, да. Ма викам, чакайте малко, аз знаеш как. Да, искам да си го направя. Искам да си го направя. Да. И кога ще слушаме песента? Нямам никаква представа, Игор ще я каже. Той ги ръководи нещата. Е, да. Но ще чуем скоро, надявам се. Е, надявам се. Това също е първата самостоятелна песен на Койна Русева. Да, аз имам други песни по сцените на сцената на Младежки театър, но там е различно, там е различно. Да. Да. Като каза театралната сцена, разбира се, ти си актриса от 100 години. Хиляда вече. Похвали се сега, разбираме, че ролята ти в Майстор и Маргарита, която ти е последната роля, спектакъл на Младежки театър, ти е една от най-любимите роли или поне в момента ти е любима? Да, този сезон ми се случиха две представления с много, много силни превъплъщения, като освен, така, освен чисто актьорско превъплъщение, с много сериозен грим, съвсем... преобразена? Да, тотално преобразена. Едното е представлението Майстор и Маргарита, където играе Воланд и е голям кеф тази роля, наистина. Какво те кефи в тази роля? Какво те кефи? Е, как Воланд ме кефи? Самият персонаж ме. Тебе какво те кефи като актриса? Как се заредиш от това? И трудна работа, нали?
Удоволствието да изиграя мъжки персонаж, удоволствието да бъда толкова преобразена. Аз съм имала и други такива роли, но това някакси се случи, беше честно. И другото представление е спектакъл «Омразна любов» на театър «Вива Арта» и Бургаски театър, където със съвсем блатечки преминаваме през няколко персонажа с тотално преобразяване. Та този сезон ми се случиха тези тотални преобразявания. Аз съм много щастлива от този сезон. И как да не, много успешен за теб, да. И късметлински, с много хубави роли, с новата, поредната песен с Миро, с твоя солово изпълнение, което ще чуем «Живот и здраве». Ще го чуем, да. Да, много си добре, кой на нема, не може да се оплачиме за тебе. Стискай ми палци. Добре, и кога можем да те гледаме в театъра? Кажи някоя дата. Първата дата, която се сещам е 27-ми «Майстор и Маргарита». В края на месеца? Да, в края на месеца. Имаше и други, но представленията почнаха малко се редуцират. Да, COVID-обстановка. COVID-обстановката, да. И «Омразна любов» в «Сълза и смях», за съжаление, не помня датата кога беше. Да видят хората. Да проверят хората, да. Да си вземат билети. Първото ми е сега в неделя в Пловдив. Пловдив да заповяда. Поздрави на Пловдив. Да. Койна Русова, благодаря ти за това гостуване. Много се радвам, че беше мой гост. Много хубаво е станала песента и клипа. Стискаме палци. Пак ще ни гостуваш. Дай Боже да сме живи и здрави. Благодаря ти за доверието. Вече не си толкова страшен човек, си поговорим с теб. Бабе! Добре, сега...